Де го фърли? Трябва да го пръстам. Нема пръстена си. Нема нищо. Айде тук, айде Дето е фаст. Така ли сте? Къде са фиданките, нали? Тук фиданки уж нещо да съдите. Аха! Мама кеф. Ето си мама. Не правя. Ти си настъпил мама кеф по пашки. Япе. Ето. Малко тате. А представи си, ако слушам малко на... Я да видя. Дай ли център? Слушай, бе, търпи. Бегай! А че купа свата крака? Бегай! Ето така са полека, Ето точно така се прави. Напиши ми, бе, ладно. Дупка! Така се прави, ако има нещо да е здраво. Той се учил от мене, бе. Тоест, гледай сега, гледай какво чудо е. Ето, намери го. Железно е. Влизо аз това. Униката в колата, ето съм го бил цели го снимам. Там ли е? Влизо и това. Къде го фърли? Абе, там е, бе! Видя ли сега? Полека сега, леко тук до това да се види. Ето го пръстена, бе. Лекичко. Ето! Дай на това да е, Джонка. Ето го, късмета. Ето го. Да, точно. Той си е мой, не е твой. Чакай! Аз си го скъпа. Къде си там тика, бе, човек? Ето ти дупката. Видя ли сега? Не викаш ти къде, какво правиш дупка, така трябва полека. Абе, той го купи днес от пазара и го ровно тук, ма вие не знаете. Ето го изкупа. Хайде! Абе, това са пасти, бе, това. Кой е ден, бе, Рим? Той яде, бе, Рим. Ето, видя ли? И ще остана за това пръста. Та те са увъргали това, литвите.